Здравейте отново с поредни въпроси от нашата електронна поща. Даян Рангелов се интересува от някои детайли, подробности около въвеждането на бюджетните тавани в Формула 1, като темите са наистина интересни, дали в формирането на бюджетните тавани, които предстоят да бъдат въведени в близко бъдеще във Формула 1, в тези въпросни 175 милиона долара на година, по някакъв начин ще бъдат калкулирани вече направените инвестиции в отборите, в базите им, тъй като те не стартират от едно и също ниво. Ще има ли връзка между таваните и евентуалното заобикаляне, тяхно заобикаляне чрез използването на компоненти от А и Б отбори, т.е. по-скромни отбори да взимат нещо на готово. Има ли бъдеще и някакво правило, изобщо някаква идея да бъде използвано нещо в посока на това, както в Америка, при положение, че си надвишил бюджетния таван, да трябва да платиш глоба в размер на 2 или 3 пъти по-голяма от тази сума, която ти си изразходвал над позволената стойност. Значи, бюджетните тавани са нещо, по което се говори, по което се работи от много години, и е хубаво, че все пак се стартира в посока на някакво ограничаване на разходите в Формула 1, макар това да стане не съвсем бързо и да се започне от една сравнително висока стойност, защото 175 милиона съвсем не е бюджет, който е по силите на някои от по-малките отбори в Формула 1. Но идеята е от този таван да започне едно слизане надолу, бюджетите да стигнат 150 милиона, после 100 милиона и така нататък, Тоест отборите да разполагат с едни и същи средства приблизително и вече от начина, по който ги изразходват, да зависи успеха. Сега, според предварителните идеи за това, което има в момента като въвеждане на бюджетните тавани, по никакъв начин няма да се калкулира имуществото, с което сега разполагат отборите, което наистина е много различно. Базите са с различно като качество, като цена, като възможности и оборудване, но в крайна сметка идеята е чрез ограничение все по-големи на примерно времето, което автомобилът стои в аеротунела, на CFD изследванията, дори да разполага с по-голяма техника, пак да си притиснат да бъдеш максимално ефективен. Тоест и от страна на бюджета, който те ограничава, и от страна на използването на ресурсите, с които ти разполагаш, да бъдеш супер бърз и много, много прецизен в работата си. Това е общата политика. Сега вече какви варианти за заобикаляне на правилата ще има, то със сигурност ще има, много трудно от сега да отгатнем. Още когато започнаха всички разговори за бюджетни тавани и за начин, по който те ще бъдат следени от ръководството на спорта, имаше страшно много коментари и приказки за това как ти ще проследиш дали във Ферари, в друго звено на компанията не се работи по елементи, които ще се използват във Формула 1. По същия начин стоят нещата за Мерцедес, за Хонда, за кой ли не просто в Формула 1, защото дори един проект Валкирия, примерно на Едия Ньюи, автомобил съвсем различен за Астон Мартин, някакви изследвания по него биха могли да се използват за Формула 1. Как точно това ще бъде следено е много труден въпрос, но идеята е, че ако в крайна сметка всички сте се обединили около това да намалят наистина разходите си, защото и Ари Бабене ми каза преди няколко години и в Мерцедес, и в Рено, и в Хонда, и в Ред Бул, навсякъде смятат, че разходите, които правят за Формула 1, са твърде големи. Съществува опасност всички тези големи световни компании просто да напуснат, защото парите, които инвестират, са колосални. Да, популярността е страхотна, спорта е добър, но в крайна сметка с по-малко средства можеш да постигаш близък резултат, не съвсем същи. И за това и съгласието около това, че трябва да започне някакъв тип политика на ограничаване на бюджетите, е всеобщо. И вече от тук идва въпроса как точно ще се случи всичко.
Заплатите на пилотите за сега също не са обект на бюджетния таван на някои топ специалисти в екипите. Но това постепенно трябва да започне да се променя, спорта да се изравни. Приходите от него обаче не бива да намаляват. Тоест, трябва състезанията да са интересни, зрителите да са все така над половин милиард по света, за да има тези финансови резултати целия спорт, който да се развива все по-добре с изравнени сили, цените за телевизионните права да се дигат, цените на билетите да започнат да спадат, но не кой знае колко много, защото и сега при тези цени, които има в момента, пистите са претъпкани или по-голямата част от пистите. Така че политиката като цяло е правилна. Въпрос е в това детайлите да бъдат добре избрани и всички наистина да покажат добра воля за това да се спазват тези ограничения, които самите отбори налагат. Как точно ще се развият нещата, предстои да видим дали изобщо е възможно. Иначе с глоби от страна на ФИА, да, до някъде нещата ще се контролират. Може би ако някой официално надхвърли тавана на бюджета, ще бъде глобен, но не в това е ключа към успеха на формулата. Успехът трябва да дойде от наистина ограничаването на ресурсите и спазването на тези рамки, които отборите сами ще си наложат. Да, много е трудно при едно глобално състезание, каквото представлява Формула 1, ти да спазваш някакъв ферплей, но това е спасението за всички, защото в противен случай, наистина, полека-лека, при тези нараснали суми, които трябва да се инвестират в спорта, всеки постига някакъв резултат и си тръгва и вероятно това няма да е никак добра новина за спорта. Мисля, че с това горе-долу така затваряме темата. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.